Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями. Отново сме заедно в моята кухня и отново ще сготвим нещо много интересно. Вижте каква хубава прясна карантия. На един съсед поръчал да му заколят прасе, донесе му прасето, само че той не знае какво да прави карантията, не я иска и ми я даде на мен. И това беше повода, по който аз реших да направя един филм за една много стара българска вкусотия, която се казва бомбар. Някои от вас може би не са чували за нея, някои са опитвали, трети я помнят, но както и да е, аз ще ви покажа една версия, която знам от един човек, който вече не е между нас, Бог да го прости. Това е Чичо Пешо от Асеновград. И затова ще правим станимъшки бомбар. Какво ни трябва за този станимъшки бомбар? Разбира се, бял дроб, сърце, свински бял дроб, свинско сърце и това е осмиянка. Това е месо и мазнини от корема на прасето. Така да ви покажа сърцето, защото не се вижда на камерата. А това е осмиянката. Това е месото с меката мазнина. Показах ви белия дроб тук. Като помощни продукти ще ни бъдат необходими кафяна чашка ориз, кафяна чашка булгур. Ако искате, може да използвате само булгур или само ориз. След което един голям стрък прас, 2 глави лук, а след това подправките, това е кълцана сладка чушка, това тук е джоджан, това тук е чубрица, това е черен пипер и сол. Бомбара ще напълним в широки свински черва. Тук имам осолени, ще видя, ако може да изчистя, имам и пресни, кои ще сложа, ще преценя. Започваме работа, като изчистим белия дроб и сърцето, след което заедно с месото ще ги смелим на машинката за месо. Както във всеки филм на Ями Ями, и в този филм под него ще има опис на рецептата с всички продукти, техните количества и така нататък. Значи от белия дроб трябва да изчистите твърдите части, тези тръби от бронхите, защото те са много корави и не стават. Такива, това е твърдо. Така, ако има някъде кръв, съответно отделяте и не е останала. Искам да ви кажа, че това е много прясна стока, така да се каже. Ето, сърцето трябва да се сцепи, да се обезкърви. И няма да режа продуктите, защото така или иначе всичко ще смеля. Заедно с пръза, с лука, нищо няма да отделете короната, това се казва корона на сърцето отгоре, защото тя не става за консумация. Така, това е в общи линии. Сега започваме да мерим продуктите. И така, скъпи приятели, смелихме всичко, заедно с подправките, с зеленията, пръза, лука. Всичко смелихме, месото. И се получи, вижте такава една мека, много пухкава смес. Сега ще добавя тук булгура. След това добавям ориза и разбърквам. Разбърквам добре сместа и отиваме на пълнене на червата за нашия бомбар. Ето, вижте как се е стегнал. Предполагам, че булгура и ориза са попили част от влагата, защото така повече се е стегнало. Така, ще пълним с една фуния, не е нужно да имаме пълначка. Това са широки, хубаво чисти, измити черва. Приготвили сме си също мокър канап. Тези иглички, с които ще дупчим, когато има нужда, и една такава дървена лъжица като тъпкачка. Така, взимаме едно черво и го надяваме на фунията. Може спокойно да използвате по-широка фуния, защото широките черва лесно влизат във всяка фуния. В долния край завързваме, както се ви показва, възел прес черво. След което
Почваме да пълним. Знам, че не се вижда кой знае какво, но не е и нужно, защото може да си представите как се пълни тази смес през фунията. Пълните, да не е стегнато. Ето, скъпи приятели, това е първото парче бомбар. Вижте, е така, пълни се, да не е плътно, за да може вътре да расте ориза, да нарасне и булгура. Така, само че искам да ви кажа, че нещо не ми харесва как се пълни с... много бавно става с фунията и затова ще си извада пълначката. Както има една дума, кой както си е свикнал. Аз съм свикнал да работя с пълначка и предпочитам пълначката. Затова си монтирах пълначката, заредих я, сложих черво и сега започвам да пълня. За пореден път казвам, че не се пълни плътно бомбара. Вътре има ориз, има и булгур, който трябва да нарасне и трябва да има място за него. Затова се пълни много хлабаво. Ето, скъпи приятели, какъв бомбар получихме. Няколко парчета, големи, вижте, едно мъничко, което остана от фунията. Така, напълнихме го хлабаво, защото вътре има ориз и булгур, които трябва да нараснат. Следващия етап с този бомбар трябва да го сварим. Преди да се употреби, трябва да се свари. Ще сваря бомбара в тази тенджера, като в дъното първо ще сложа една чиния, бомбара да не се допира до нагорещеното дъно. След което ще го нареда отгоре. Така. По-дебело парче. Тук ще сложа най-малкото. И сега ще го залея с вода. Много от вас ще ми кажат, че това не е вода. Да, наистина това не е вода, това е бульон от свински кости. Просто ще сваря бомбара в бульон от свински кости. Няма никакъв проблем да се направи с вода, а може и с бульон, както ви казах. Ако името, не се притеснявайте да го направите с вода. Аз дори си мисля, че вижте как отгоре се е отделила мазнина, която сега ще събера преди да пусна да се вари. Сега ще сложа в този бульон, да го наречем, една лъжичка сол, за да не се отнема от солеността на бомбара. След което ще покрия с тази чиния, да го натисна. Така, и ще сложа на котлона. Бомбара трябва да ври в продължение на 50 минути до 1 час при съвсем леко бълбукаща вода. Ето, скъпи приятели, как изглежда нашия бомбар, след като вече е сварен. Разбира се, трябва да ви информирам, че стана нещо неприятно. Забравих за този уред и не набутках бомбарчетата. Всички да се пръснаха. Този горе-долу става и затова ви показвам него. Затова много е важно да не ги пълните много и да ги боцкате, за да не се пръснат. Сега ще продължим нататък. Може да се яде в това състояние, но по рецептата трябва да го направим иначе. Така, слагаме бомбара в тавичка, да може да се пече във фурната, и нареждаме отгоре парченца масло. След което го запичаме за кратко време във фурната на висока температура. Да речем за 15-20 минути на 200-210 градуса. След което ще го консумираме. И така, скъпи приятели, ето го нашия бомбар, вече изпечен, готов за употреба.
може вече да го опитаме. Вижте как се е стопило маслото и на дъното има отделено масло. Сега ще си отрежа от това парченце тук. Така. И ще го покажа в близък план. Така вижте. Още е много горещо, но нямам търпение да го опитам. Ето месца, ориза, булгура, всичко се вижда. Нека го опитаме. Искам да ви кажа, че това е един страхотен вкус. Просто невероятно. Много добре. Ще си го газдаме на времето нашите праотци. Препоръчвам ви да се направите за разнообразие такъв колбас, който се прави от карантия. Такъв бомбар. Ще останете супер доволни. Просто ще правите много често такова нещо. Препоръчвам ви го от сърце. Стеномъжкия бомбар е без грешка. Ако ви е харесало видеото, оставете един лайк и се абонирайте за канала. Хубавото предстои. От мен всичко хубаво, бъдете здрави!